Ей, здравейте хора, аз съм Дарк 57, дайте добре дошли. Днеска сме отново с Dropper или Mega Dropper 2. И сме на 4... ние чакай, какво почнахме 14-13 левел. Миналия епизод ме гостихаме 23 минути и мина доста добре. Май, нали Дани? С малко чуетване, но мина. Този мап, както помните в миналия епизод, е леко бъгнат и сега трябва да слагаме стълби след малко. Което значи, че пак ще чойт. Ама само за стълби. Няма да минаваме дропарите. Няма да минаваме дропарите. Ще се чойтва повече. Сега. Ти си читва да дропам. Не бе, бате. Почитване имам предвид, е така да падна, ама аз случайно паднах е тук. Насапани аз съм. Край е тук. Такива край. Е, следващото ще след недърът би трябвало да е края. Да, аз съм на края. Бате, не минавай края! Са не е време! Сериозно. Ето сега. Веднага ела. Добре. Иначе ще изключа моя файер и ще си казвам чам. Оле-ле, какъв е тоя туден край? Знам го края! Млъкни! Разбрах какво това спа. И аз трябва да млъкнеш. Мокни, че си изключвам Wi-Fi. Как слез долу? Според теб как слезох долу? С чит? Не, прибих се. Но са целта ми е пада чойтна, защото това е високо. Бате, не, но кръв съм. Не ме шибай. Аз съм само пътен. Сега... Надявам и скачам. Вау. Внимавай. Сега трябва да хилнеш до 100, до 10 сърца, иначе няма да успееш. Бум! Как? И аз го минах, така че отивай на 14-ти левел. Не, съм на 14-ти. Добре. Аз знам как ще се мина. Без чойт, нали? Или с чойт? Без чойт. Добре, тук имам пясък. И няма стълби! Йей! Бе хора, след доста дълго време, накрая стигнахме до тук сега. Уата! Това беше и в миналия епизод го помня. What the fuck? Какво това бе? А това е много голямо. Аз знам какво. Ма как се минава това? Имам ти въпрос. Ти трябва да напълниш иероглифите. Иероглифите не. Абе това не е мега дропър. Там каквото беше. Това не е този дропър. Арси. Да ни става тъмно. Мести леглата. Места ги. По-бързо е лад преди да се е махнала нощта. Добре, моля те не ми го чупи. Щупих го. Така щех да ми на края. Ама ти за какво си на края, бе, човек? Ти на края хипер лесно. Ама на края първо ще минем 14-ти левел и тогава. Добре. Лека нощ. Аз ще минавам левелно. Добре, хора, продължаваме. Там е края на отива и искам първо. Не, Дани, не си лигави, молята, пълса. Но тук е лесен края. Минавам го. А, най-добрия, най-добрия. Кофа лава, ей, пясък, ей. Пясък е мой. А кофата лава на кой е? Твой. Добре, съгласих се. И сега измислихме един доста по-лесен начин. Просто е слагам лава и изгорявам. И се спамвам ти тук. Ти сега спам на повече лава. Айде, идвай. Хора, финал. Може ли да го мине, че е хипер лесен? Не, ще го минем и двамата. Бум. И се преби. Бате, ма това е тъмно. Да. Е, тук няма как да не чуваме, това е тъмно все пак. Аз съм много добър на края. Минал го хипер доста пъти. Да, бе. И Дани, сериозно, много си лигави, понякога мисля, че ми проваляш клиповете. О май гад, не знам, а то това ти... Това да заслепява огъня. Да. И откъде имат летящи блокчета лава? What the fuck? Да. Няма летяща вода. Имаше. Иши на малко и умря. Не съм. Да, той не може да умреш, нали сме на мирна. Оф! Падна при мене. Е, да, да я разбих се в теб. Как се минае края? Не знам. Не знам.
Надявам се. Толкова съм близко. И не си вече. Бях до водата! Вау! Аз виждам водата. Цопнах, ама като едно. Я, не се смей, че и ти не можеш да го минеш. Тъй, че... Изи, само тъй, че трябва да се... Малко трябва да се помислиш. Си, любдата. Добре, Дани, спри да си шепнеш. Иначе... Знаеш какво те следва. Се падам до водата, човек. Аз обърках посоката. Ти мина ли го? Не, защото ме заслепява огъня. Ме кара да бия шифт. Аре едновременно. И умря. Не, не знам. Догождо ми изписа. Да, бе, да. Аз му шиф. Къде си? Не слизам. А, май сетих, трябва да мина през лавата, за да уп... Вау, как... Това... Този край е вау, просто вау, много е труден. Такъв дропър, знаеш от колко време, знаеш такъв дропър от колко време не съм играл? 6 минути снимам. Не съм играл такъв дропър от никога, защото никога не съм играл дропър. Сериозно. Не, не, бате, не сериозно. Стоял съм си дропъри. Не! О, спасих се с лавата, бате. Да, това е от мен, така ме спасих. Да, чакайте, сега трябва да хилна. И главно, мат, наистина трябва да чуваме тук, затова да е сложен. Сега, буквално водата е под мене. Буквално. Да, аз съм бил тук. Найс. О, найс. Мега найс. О май гад. О май гад. Мина ли го? Не, сега го минам пак. О, това беше много яко. Бе, това беше май най-лесната част. Просто трябваше да, да опитомиш лавата и после да се съединиш с водата. Бум. Ти се разли по-бо да плуваш лава. Спри да го питаш. За кой път го питаш? Давай за втори. Аз освобождавам новия терен, идвай. Чакай. Че това не е края, както гледам. Това няма три части, човек. Бях! Водата... Идвай! Водата беше лава, аз минах в нея, аз минах във водата. Аз бях във водата и ме запали. Чакай, че има финал дропър. Левел 16, Crazy Challenge. Оу! Знам ти. А това е изи. Да, но... Това е нещо като пако. Бате, това просто е така го минаш. Да, то аз така нещо като пако. Ама това е Crazy Challenge и комбинира всички дропъри, май. Кой знае там това? Вау. Това е най-лесното ниво. Гледай, това комбинира всички дропъри. Вау. Това да е най-лесно. Не, това е моя... Не, това трябва да е първо. Не, това комбинира всички дропъри. И не трябва да е... Ами трябва, че са го направили две блокчета, за да... За да те стрях леко. Нещо такова. Торците, да, ето. Ето го. Ама е лесно, защото чойтвам ме и наполовин кръв. Борим, че съм паднал в водата. Окей. И какво пише сега? Чакай. I will some move that. Супер, бра. Не, слез го. Поздравление, че съм бил. What the? Бате, тук съм... Мина ли го? Окей. Тук поздравление, никакви... Тук кой ги е създал? Лава! Да... Лава, бате, тук има лава. Тук като искаш да се убиш лава. Никам да разгледам. Май хора, това беше мапа. Ако те вбиси мапа, го загиви. Така па... YouTube! О, в топа! Топа, даже, бате! YouTube! Хора, сега както знаете, винаги... Първо ще се самоубиеме. Ето ми го това. Виж, първо ще се самоубиеме, Дани, нали знаеш? Не, аз няма. Идвай, небе ще взрива всичко. Чао. И ще пъвам да пъвам слабо. Сега ставаме на креатив хора. И трябва да вземе TNT и да взривим мапа.
Искаш ли да те взрива? Не, чакай малко, чакай, моля те, моля те, изчакай. Първо чакай. Не прибързвай сега, не прибързвай. Не прибързвай. Добре, чакай. Ще е по-ефектно с гастове и крипъри. Тадън. Ела тук. Идвам, нали в началото? Не, е тука. Виждаш ли каква красота просто създаде? Къде? Чакай! Ахаха! Я да ги видим как гърмат. Юпи! Ти се взриви. Не ми дай запалка. Чакай да разгледам мапа. Ма дай ми запалка да запаля и другите. Аз ще ги запаля. Чакайте. Но, искам аз да запаля. Добре, хора, сега ще разгледаме мапа. И ти пробва да плуваш в лава. Ей ти запалка. Дай ми. Хора, сега ще разгледаме мапа. И да, хора, май до тук ще приключим нашия епизод на дропари. Надявам се ви е харесал. Ако искате, оставих я. Ако този клип ви е харесал и искате още дропари, искате още мапове, искам да видя на това видео 6 и даже вече май трябва да искам малко повече от вас, защото разбелязвам, че като имам 100 абоната и пак имам някакви минимални 20-30 гледания, освен ако не е някое експлозивно видео, така че това беше главно Мега Дропер 2. Нали, Дани? Да, ще загубя края. Добре. Благодаря, че бяхте с мене и бай-бай!